За закрепването на отделните елементи на кошера в една обща сборна единица, устойчива на ветрове и даваща възможност за подвижно пчеларство, са използвани няколко приспособления. Първото е тези телове, които присъединяват всеки един от корпусите един към друг, независимо от подредбата им. Присъединяват дъното към корпуса и хранилката към най-горния корпус. Също тези шпилки, една отпред и една отзад, които през дръжките присъединяват също всички елементи в едно цяло. Капака, както показахме вече, се закрепва посредством ето тези райдери за най-горната дръжка. По този начин смятам, че кошера е абсолютно устойчив на ветрове и добра устойчивост за подвижно пчеларство.